Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Тъй като изгаряше от желание Фончо да присъства на днешната реакция, затова и е тук. Затова съм тук. Той е стол, никой не седи на него, просто ако някой седне, няма място да сме и двамата и буквално закриваме целият екран. Та просто ще се вижда на фон. Разбира се, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Вчера ви казах, че не съм сигурен дали днес ще бъда наживо, но днес потвърждавам, така че 16.00 във Facebook страницата ми. Линка може да го намерите долу в описанието, а сега да започваме. Амаре, да не спиш. Не спим, смехте. Три на най-тъпите неща, които мога да направите веднага след кепаса. Да започваме. Номер 3. Веднага след като свършите, да отидеш към банята. Да, то е хубаво да си чисто платен, обаче веднага след като свършите и хукнеш към банята, партньора ти или партньорката ти, най-вероятно ще си помисли, че ти искаш да отмиеш нещо от себе си. Не, аз почувствам много яко. Номер 2. Да се обърнеш и да заспиш. Просто класика, разбираш, класика, човек. Обръщаш се и заспиваш. Какво има? Даже професионалистите го правят без да кажат и нито една дума след като свършат. Обръща се и заспива. Пробва един завратник, като ти ми изиграеш. Спиш ли, аз спиш ли? И номер едно, да почнеш да ги сравняваш с бившия или това вече трябва ти си... Ти казваш, определено си по-добра от бившата ми. Тя не искаше да прави такива неща. Абе, Лоренцо, това трябва си много тъп да го кажеш по принцип. Приятелката ти сегашната още не е интересува тия работи, тя иска да знае само дали е било добре, а не дали е било по-добре с предишната ти приятелка. Тия зайчета, които правят тази грешка, направо са си подсъдими човеки и да ги отиш, човек, заслужават. Няма сгреши, нали? Три на най-тъпите. За някой е добро утро, за другия е добър ден. За мен е слънчев бряг. Ако се правиш, само минаваме от тук, учаваме на село. Не, може да сваляш всичко. Да, ще го кача. Не да го качаш, молите, не да го качаш. За някой е добро. А, така. Шета, знаете ли, че тъпите хора растат бързо. То това са го ме кацали му. Ти носа ли пива, брате? Не, момчета, какви работи. Знаете ли? Леле, майко, добре. А как го бяха направили? Бързо. Има човек. Това са го ме кацали му. Ти носа ли пива, брате? Не, момчета, какви работи. Леле. Той е стигнал до втория етаж. Бая бързо е израснал. 1380. Да. На месец ли? Не, това е цялата сума. Виднъж да плаща? Да. Смисъл, плащаш еднократно и туй е. И туй, да. Точно така. А това какво е? И може да си я ползвам и цял живот. Без доплащане. А, чакай, ами... става дума да, за да. Спалнят. Да, ваша. А! Е, май си помислиха, че могат да ползват тази в магазина. 380. Ужас. Кое е най-сладкото нещо от това да си студент? Не. Не? Не. Няма такова нещо. Кое е най-сладкото нещо от това да си студент? Не. А това какво носи? Не. Някакви бомбонки. Отивай да ядеш. Изпомпаш цялата ръка. Абе, това колко вода е нагълтал. И продължава. Полицията си гледа. А то се пръска като фонтан. Ей, издърпай го целия на брега, бе. Не виждаш ли, че задника му още във водата? Сега ще спомпаш цялата ръка. Значи пак нещо не си направил както трябва, не знам какво правиш, нали през компютър влизаш? Нали на компютъра сядаш? Не, как ще влизам през компютър, но ти нормално ли си, видяла ли си какво това нещо? През какво влизаш? Е, през интернета долу ти каза! Ама Мечо, трябва да влизаш с компютър! Е, сега с компютър ли трябва да влизам? Еми как иначе? А за къде трябва да влязат? Къде ще влязам компютър? Добре, ще питам детето. За още боли държа, не ти ли стигна? Ой, не ли се, обучението идваме! Ма какво обучение? Няма как да влезеш, не работи онлайн, са ти казах. Абе, са този път с компютър съме! Още не ма интересува се какво си, не можеш да влезеш, ти казах. Не влезе в училището! Трети номер!
Никой няма тук. Ей, сега ще кажа аз всеки джем, ама. Та тя пак при госпожата. Слушай, ма, Бостан Корпусо, ти кой ще правиш ме на луд? А всеки ден табанкирис до този училище. Главата ми керба, аз стана с този интернет долу. А ти, госпожата, къде? По цял ден си чеши путката. Ай, си тир с твоето олдо звуче. Наредия. Мале. Анди бу диплома. Да, хората с онлайн обучението, дипломата им ще бъде... Помня от детството. А, Жоре, това гледала ли си го? Да, Жоре. Малко по-налево. По-налево. Завърти малко, че се заклещих. А, добре беше, завърти бе. Какво искаш сега? Питам те, какво искаш сега? Ще се правим на обидени ли? А, няма си обръщай внимание. Ще ме слушаш ли? Що ме излагаш? Питам те, що ме излагаш? Ти направо ме злопоставиш, бе. Какво праца? Какво? Ще ме слушаш като ти говори. А, той на него говори. Аз не. Гледай ме в очите. А, ще разменем шапките, така ли? Значи ще нервирам и ще отрежеш всички квитанци, аз си казвам. Ще лиша от всичко. Не мога, бе! Не мога, бе, Марчо, бе, не знам какво ми става. Не мога да дигнем фърчилото. Георги, това деда ти става вече навик. Има любовница. Ми не мога, бе, Марчо, бе. Много ми е мъчно за Левски. Толкова съм се напрегнал, че не мога да мислим еротично. Вземи се, стегни и си изпълнявай съпружеските задължения. Не го кажа на мен. Кажи го на който трябва. Кво се правиш, те глух? Не чуваш ли? Трябва да питам мама Боска. Мама Боски? Леле! Кажи, маме! Кво се прави такива ситуации? Слушай, маме, тука съм всичко чух, не се притеснявай, чедо, на всеки може да се случи човешко, ама разлъга дърпа завивката, не мога отвивай, ма. Мама, тука сега ти е приготвила микички с нас, да ти дойдат силичките, чедо. Добре, маме, добре. Добре, вярваха ми се микици. Дай малко чайче. Не съм го забравила, майче, запарила съм ти, чайче от камби, сушени камби. Сложи вътре крило от прилеп. Да, маминце, не крило съм забравила. Аз се едно в Майнкрафт прави някакви от твари. Идира, какво ми изтощаваш рожбата на твоите похотливи мераци? Само се там да купиш каймичка да опража кюфтета за до вечера и да смениш накладките на голка. Чули ме? А, оле-ле! Не видиш, Жорито е в депресия, ма. Жорито е в депресия. Не разбери, че му е мъчно за Левски. Ти ли бочка за мала бочка, бе? Не разбери, че са в компресия, бе. Компресия, депресия, семията. Познала съм го на празна врата да вкарва, а той... А... И аз имам нужди. Айде, ма стига ревама, нужди имала. Аз нямам ли? Знаеш ли за моите големи нужди? Ама не рева, стискам зъби. Писнахте ми и двамата. Тръгвам аз, че имам да вода обедна емисия. И ако до довечера не се оправиш и не дигнеш фарчилото, ще си легна с първи... С кой? С някой... Сигурно с първия срещнат. Да, май така ще каже. Миме. Да, мамо, фигурата. Майките всеки път. Ела за вечеря. Мина после за вечеря. Ау, това бях аз като малък, като не снимах, а просто си играех. Васе! Идвай да вечераш. След малко. И тъмън подновявам играта и само врата да се отваря. Идвай да ядеш. И паузира, да, играта. И заминаваше. Какво паузиране? А то като е онлайн не може да се паузира. Е, нали е видеоигра? Паузирай видеото. А-а-а. Ела за вечеря. Окей, окей, спирам. Храната е готова. Иван. Ще истине. Много съм гладна. Ама ти още не си сложила храната в печката. О, да. Ще ми каза, че е готова. Това ми се случва. А, тя много бързо ще стане. Ти нареди масата и приборите, докато стане храната. Спрях важната игра, за да дойда да реда масата. Салам алейкум! Добър ден! Добър ден! Прощавайте, бихте ли послужили с една кутия? Купих от пазара джапанки на дядото, пък са за подарък. Когато искаш от лекар кутия за джапанки. Да, да. Сега ще погледна в склада да видя какво е. Или не е лекар? Кой това?
мисля, че ще свърши. Чудесно. Айде, намерихме. Добре. Браво всичко. Благодаря ви много. Добре. Всичко добро ви желая. Благодаря. Благодаря ви желая. Чао. Оф, пак трябва да взимам гуми за алфата, а и турбото се омасли, трябва да го сменям. Презервативи 1000 броя! Тия какво? За цял живот, май? Си ги взела? А, те не са за мен, те са за дядото. А той как шляпа с тях, за един месец ги е скъсал. Може ли телефона на дядото? Леле. Ах, мамка, ти мръсна на тебе. Ми си остана салфичката сам. Пичо, един съвет към вас. Ако видите жена ви да почиства, нещо не е добре. И помогнете. Кажете и, например, е, тук изпусна едно петънце, между другото е... Абе! Фалшиво обаждане. Ало? Да? Здравейте! Ами, обаждаме се от енергото, тъй като днес инкасатор е минавал за проверка на електрическите табла и засякохме проблем с вашия електромер. Имате така... ли миска да ми отделите? Да, да. Кажете. Той мамо се спи. Да, вижте, забелязахме, че електромерът е бил разпломбиран, печатът за сигурност е отварян и има засечено извличане на ток от друго електрическо табло, накратко прекачване. Нали не ограбвате тока на някой ваш съсед? Отворите съседи. Няма нищо такова. Ти беше са... Ами, налага се да докладвам този проблем в централата. Добре. На електроразпределителното дружество. Обаче предварително ви казвам, че ако електронното, електрическото табло е било манипулирано, ще бъде... Да, не знаю, какво говори. Незабавно ще бъдете отрязан. Но това е за напряжение. Също така, а, електричеството в сградата ще бъде спряно. Даже имате ли да кажете нещо, за да го запиша в доклада? Еми... То пич се спеча. Не, как ще ме го отрежат? Добре, записвам в протокола и го изпращам. Във всеки случай, обаче, трябва да си плащате за услугите, ако искате да ги ползвате. Не може да се стремите да имате електричество безплатно. Това е срамота, не мислите ли? Но аз не съм крал ток. За какво ми? Аз си го плащам тока всеки месец. Иначе, как според вас енергийните компании ще се изкарват хляба? Ти му се смее. Не, не, ужас. Е, той не се ли усеща? Е, много хора не знаят за това. Ти някакъв базик ли? Да. Ти някакъв базик ли? Това Ямбул ли? Откъде е това пич? Някъде оттам говори май. Аз така бех звънала на тата и той се беше спекал. За какво? За същото. Че краде ток. Нормална работа. Жените ги е срам да си покажат емоциите, обаче ако става въпрос да си покажат дупето или гърдите, ама никакви ялове няма. Знаете ли, ако аз казвам оптимизъм? Да пуснеш жена ти сама на море и да се надяваш само слънцето да изгори, бат. Тя беше толкова тъпа, че си мислеше, че братя Грим са измислили гримовете. Искам само да ви кажа, че мъж без пари, където и да застане, все пречи. Вече почвам да се чуда кои парцалчовци са повече, мъжките или женските. Ама аз ли си мисля, че варненци са преки потомци на Гай Юлий Цезар, защото се обръщат един към друг с АВ? Значи, какво искам на абсолютно всичките ефтини парцалчовци, с които си пишеш да им кажеш, че си имаш вече сериозна приятелка и няма какво да стане. Няма да повярваш какво стана. И бейби казах им, ама сега те предизвикват на двобой по тръби да видим коя е по-понай. Знаете ли какво е усещането да си грозен? Еми его е, правим си 10 селфита, 3 в 11. Сега да си предпочиташ съобщенията и си чудиш дали... Аз трудно избирам. Си отговорил правилно, значи не си пишеш с достатъчно момичета, бро. Искам по цял ден да си лежа и да не работя, ама да имам много пари. Ама то просто няма свестни мъже, това е. То, че има, има, ама сме малко грознички. И тъй като се чувствам много голямо газенце в тия дрехи, долу в описанието искам да ви споделя нещо. Жените ги е срам да си покажат емоциите. Дося акъх! Казвам го, защото няма още никой в лайф. Или надявам се, че няма никой. А! Мале, колко сега ще се закъснявам за детското парти! А. До ся акъх! Казвам... Когато водещ ще прекали час две. Аз ти започна още един път моето момче. Аз не си скинал главата. Ява тука! Аз в 5 часа сутринта. Обичам го отзад. Yep. Мисля да извънна. Ало?
Ти ли си от обявата от Адам и Ева, където обичаш отзад? Да, там където ми взел номера, това съм аз. Да, да знаеш, отзад се пише заедно. Ааа! Виж какво обява. Еле! Обичам го отзад. Еле, майко! Да ти какво очакваш от някакъв такъв сайт? Невъзможно е да спрем тока и телефона на похитители по този начин да го откъснем от света. Защо? Защо да вече са го откъснали от енергото и телефонната централа? Събрали данни за лицето. Лицето се казва... Когато си терорист, обаче сричаш. Лицето се казва Цеко Цеков, 43 годишен е осъжда, беше учител по математика. Блакни бе! Леле. Единственият терорист и той не става за такъв. По този начин да го притеснява той. Давай ми. Той се еква. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Ако искате още видео с нея, не забравяйте да чувите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да открите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.